говорим Римова. Лекцията за говорене кажи нещо ново или кажи ми нещо ново. Ние в Скопие. Лекцията ще прочета следния ред. Първо Мария ще говори около 50-55 минути. След това няма да правим чирка, научението си. Няма да правим чирка, ще съберем въпроси, на които тя ще отговори Бог. И се надявам, всъщност не поемам отговорността да отговарям на всички въпроси. Надявам се да има и някаква хоризонтална структура на диалога, т.е. ако хората решат да вземат отношение към проблемите, ще се радвам. Наистина, моята тема е с странната формула «Кажи ми нещо ново, кажи нещо ново». Разделена е темата на няколко части. Блясъкът на новото, задължението да кажеш нещо ново, креатори и консуматори и накрая кратко обобщение. Добре. Блясъкът на новото. Новото време и модернизацията използват научно-технологическите средства за ускорение, за съкращаване на времето, за придвижване и достигане до информацията. Процедурите и практиките на ускорение се изменят, но тази връзка колкото по-бързо, толкова по-добра технология се запазва. От подобна гледна точка е любопитно интервюто на Вим Вендерс, отказ от ускорение, в немското списание Профил, в което той дискутира, цитат, при включване на киното на бързи обороти в пряка връзка с съвременната киноситуация. Вендерс обръща внимание на една второстепенна роля на скоростта в киното, а именно чрез ускорението да се прикриват грешките в кадрите. Те текат толкова бързо, че окото да не може да хване монтажите и фоновите несъответствия. Ако кадърът бъде оставен, например, за 5 секунди, вече никой няма да му повярва, защото ще се видят белите конци, чрез които филмът е направен. Режисьорът на Криле на желанието отбелязва ускорението като наложеният език в киното, той е част от медийно-пазарните матрици, свързвани с рекламата и влиянието на YouTube. Вендерс предлага да се противодейства чрез езиците на бъвността, така както работят с тях Бел Атар, Александър Сокуров, Ангелополос, Тарковски. Цитат от интервюто. Сега говорим за съвсем бавното, за световните майстори на бъвността. Отказа от ускорение като най-страхотното нещо. В киното скоростта е по-очевиден фактор, но през него по-общо може да изведем езиците на ускорението и езиците на бъвността в съвременното изкуство. В този манифест, който написахме, Хаос редакторски манифест, езиците на бъвността не са антимодерни, а напротив, могат да бъдат езици на промяната. Цитат. Мисленето е понякога възможност за прекъсване, понякога за създаване на нова връзка, но е като цяло бавно и постепенно. То е условие за еманципация. В мисленето има съзряване, има и остаряване. В такъв смисъл новата словесност е колкото постепенна, толкова и внезапна. Всеки последователен поток на бавното мислене носи в себе си потенциала на аритмичното късо съединение на революцията. Край на цитата. Така че, след като езиците на промяната се капитализират, то най-простата стъпка по минаване отвъд тях са микропрактиките по забавяне. В книгата си «Ускоряване» Хармут Роза, който изследва структурите на времевата промяна в индивидуалния колективни опит за история, говори за форми по преднамерено забавене или бавни темпорални практики, една от които е острови на забавенето. Цитат. Към тази форма на преднамерено забавене спадат различните инсценирания на естетически художественото забавене на изкуството, които не само правят възможното поддържане на други начини за преживяване на времето. Интересно е, че подобни преживявания на забавенето могат да се появят също и тъкмо като последица от високата скорост, примерно там,
където хората могат да се отпуснат с помощта на бързото пътуване по автобана или на влакчето в Луна парка, екстернализирайки безпокойството си. 165 страница. Светлината на технологическия напредък, новото придобива особен блясък, като скоростта на изменение предизвиква страх, световъртеж, безпокойство. Затова и този блясък на новото може да бъде видян като рунлив, разпадащ се по-бърз, отколкото сетивността ни за изменение може да регистрира. Заглавието «Рунливия блясък на новото» е заглавие на стихотворение от дебютната стихосбирка на блогъра Константин Трендафилов «За кого се сещаш, когато се сещаш за някого», която излезе, мисля, този месец. И искам и се да прочета този текст. «Рунливия блясък на новото». Старият ми телефон беше по-умен от новия. Имаше онази функция, която караше стомаха ме да се свие, когато чуя, че получавам SMS от теб. Страх ме от скоростта, с която технологиите се развиват. Съвременният контекст или вече през 21 век императивът за новост е част от капиталистически пазарните механизми. Ние трябва да сме постоянно нови в един неизтощим перманентен ритъм на новите версии на същата технология. Това трябва. Тази императивна логика на новото с оглед на по-добрата скорост, по-добрата ефективност и по-добрата функционалност на същото е началната точка на днешните ми размисли. Това е линия, която в рамките на семинара на ПИ вече подхвана Огнян Касабов с акцента за вписването на креативността в икономическите механизми и въобще превземането на речника относно новаторството от капиталистически бизнес дискурса. Като част от проблема, очертан от Огнян, беше видян в крайната естетизация на политическото. Като следваща стъпка ще припомня тезата на Боян Манчев от тялото метаморфоза върху съвременната ситуация, обозначена като перверзен капитализъм. Манчев разграничава политическото в следреволюционната епоха между 1968 и 1989 от ситуацията след 1989. Ако за времето между 68 и 89 все още е адекватен термина на Ги Дебор, обществото на спектакъла, то подобно определение вече е изчерпано в настоящия контекст. Манчев предлага съвременната ситуация да бъде обозначена през идеята за перформативно общество и перверзен капитализъм. Обществото на спектакъла е доминирано от медийните политики, които създават тотални, универсализиращи картини и образи, които функционират като идеологически апарат, изпускащ сетивността на опита. От своя страна, съвременната ситуация, тази на перформативното общество, е отишла още по-далеч. Тя е доминирана от свръхактуализацията, точно ритъмът на свръхпродуктивност под маските на ефективност, креативност и флуидност. Ние, част от обществото на перверзния капитализъм, сме под натиска на задължението да сме гъвкави и изобретателни, да сме динамични и мобилни, да сме необременени и нови. Перверзният капитализъм със своя постулат за новост и изменчивост иззема вече не просто ресурсите на пазара, но обръща обичайните пространства за лична съпротива. Например, като творчеството и собственото ми тяло в свой капитал или в крайния си вариант до редуциране на моето тяло до стока. Поради това превръщане на субекта, на собствения биос, в част от производствените политики, този капитализъм е означен като перверзен. Цитат от 22 страница. Перверзният капитализъм произвежда и продава радикално нова стока. Самите форми на живот. Край на цитата. Разбира се, ако капитализмът вече е проникнал в телата ни, се разпорежда отвътре, превзел производството на самата граница вътре, вън, ограничено технологично, то тогава важният въпрос е какви техники за съпротива и несъгласие изобретява изкуството днес. На това място ще привлека за пример стихосбирката «Фантазматофилия» на Калин Петров, в която може да видим тъкмо радикализирането на въпроса за формата. Калин Петров свързва естественото и направеното, природното и техническото в обща фигура, която разполовява и въплащава възможността за природност и език. Това е една механоидна органика. Постоянно производство на нови форми на живот или онова, което Камелия Спасова въведе като идея за нова природа, отграничена от наивната стара непосредствена природа в поезията. И цитат от самия Калин Петров – «Дълбоководни бръщолевеници. Да бъдеш независим от слънчевата светлина и сам да произвеждаш електричество.
хилядолетия преди каквито и да изобретатели, да си хищник по природа, 24/7 да си себе си, да не умееш нищо друго, да си дребосък, но заедно с това една от най-страшно изглеждащите земни твари, да имаш челюсти гигантски за размерите ти и да можеш да поглъщаш плячка в пъти по-голяма от самия теб, да бъдеш отрицание на всички чисти земни идеали и въпреки това да си венец на природното творение. И всяко мигане на светодиода ти да е изкуство. Да е изкуство всяка безскрупулно погълната от теб наивна риба. Всяка грозна гънка по лицето ти и всяко твое тромово предвижване да са изкуство. 24/7 да си себе си, нищо друго да не знаеш. Нищо друго да не можеш, да си просто жител на дълбоко океанското спокойствие. На теб да има километри вода, а по теб да са комините на ада, да хапваш морски сняг в началото на лятото и да не знаеш, че го има слънцето. А живот извън вода да е еквивалентно на фантастика, но в дълбоко океанското спокойствие фантастиката не съществува. Действително, ако продължим от към финала на Калин Петров, антропотехническите тези отдавна са излезли от сферата на фантастиката и са на предните линии в търсенето на сечение между точните и хуманитарните науки. Последните в голяма степен се държат като вече загубили битката, но все повече се самомаргинализират, като се отказват от залога да кажат нещо ново. В един текст на Васил Вински «Homo sapiens technicus» и експериментите с природата, версия 1.5, наскоро го слушахме в Гюлечица конференцията, но и предстои да излезе в списание Пирон под редакцията на Богдана Паскалева, се предлага едно преименуване на самото понятие за човешкия вид, а именно Homo sapiens technicus, което понятие да отчита фундаменталната свързаност на човешкото с техническото или човешкото е усилено от своите техни екстензии. Тогава, вероятно, някакъв вид съпротива срещу перверзния капитализъм, който се опитва да предмети самите форми на живот, като ги вкара в разработени пазарни логики, е точното създаване на нови форми на живот. Задачата пред тази нова техническа природа е задвижването на онези нефункционални, нецелеположени форми, които за нищо не служат. Нови форми на живот или естетически машини. Стихотворението на Калин Петров, някаква подобна форма изплува на повърхността или по-точно ние потъваме към нейните основания, в които всичко е изкуствено и всичко е изкуство. И всяко мигане на светодиода ти да е изкуство всяка безскрупулно погълната от теб наивна риба. Наивните риби препращат към бляна по автентика и идеалът на непосредствена и наивна природа. 2. Задължението да кажеш нещо ново. Своето есе «Правата на другия» от 1993 година Жан-Франсуа Лиотар обсъжда задължението да кажеш нещо ново в перспективата на правото да говориш. Тези две линии, първо правото да говориш и второ задължението да кажеш нещо ново, са отличителна характеристика на човека като политическо същество. Две положения от Аристотел ще бъдат припомнени от Лиотар с оглед на позиционирането на човешката ситуация. Първото въвежда езика, второто – динамиката учител-ученик. И така, първо, човекът е животно, което може да говори от една страна. Второ, учителят говори, ученикът мълчи от друга. Ключово за Лиотар е, че няма естествено право. Всяко право е въпрос на конвенция, а конвенционалният характер предполага винаги техния културен политически статус. От тук и патосът на Лиотар, че няма право без задължение. Правото да говориш, което в заявката ми е отбелязано от външната формула «кажи нещо ново», имплицира задължението «кажи ми нещо ново», което пък предполага изваждането на заскобения адресат на нивото на формулата. Лиотар темпорално разграничава диалогичната ситуация при човека и при животните. Животинската комуникация е обречена в рамката на настоящето. При животните говорещото аз предполага диактично ти, което може да бъде посочено вътре в комуникативната ситуация. Това животинско ти няма история и няма бъдеще, така че животинското общуване е винаги хомогенно в рамките на един език. В противоположност човешкото общуване е хетерогенно. Човекът винаги владее повече от един език, но това, което е по-важно, че участниците в комуникативната ситуация са положени през винаги вече налична иманентна темпорална отложеност. Диалогичната ситуация при човека предполага азът, който говори и ти, към когото е насочено съобщението, но това ти вече е говорила в миналото и ще говори в бъдещето. От тази гледна точка мълчащият ти
е онзи, който за да упражни правото да говори, се изправя пред императива на задължението да каже нещо ново. Човекът мълчи с история и бъдеще. И тук идва мястото на втори аргумент по Аристотел. Когато учителят, господарят говори, ученикът мълчи. За да си спечели правото да говори, ученикът трябва да се научи да мълчи. Лютар посочва това мълчане като похвално. Мълчането, цитат, не подкопава правото да говориш, то учи цената на това право, то упражнява необходимостта от изящност в речта. Подобно на ученика, писателите, художниците, учените и неофитите трябва да стъпят в отстъпление, за да научат онова, което имат да кажат останалите. Това мълчане, което Лютар свързва с задължението да кажеш нещо ново, е моментът на работата на отчуждението или на похвата на остраностяване. Мълчанието, което отчуждава от наложените дискурсивни навици, от авторитетните хабитуси на говоренето, на утвърдените политики на речта. Тъкмо непроговарянето е лабораторията, през която мълчането не е просто липса на реч, а подготовка да бъде изречено другото, различното, спрямо онова, което знам и разбирам, от онова, което знам как да изрека. В този смисъл моментът на мълчането вкарва този друг език в езика, който идва през фигурата на човешкото ти, темпорално отложено във времето. Ученикът е фигура на чужденеца, който ще вкара нова логика в езика, която не само ще каже, но ще ме накара да чуя нещо ново. Той е гласът на другия в мен, той е алтернативата на господарската логика. В правото да говориш предполага да кажеш нещо различно от това, което е дежади или вече казано. Лютар настоява, че правото, цитат, да говориш предполага задължението да обявиш. Ако нашата реч нищо не обявява, тя е обречена да повтаря и да запазва съществуващи значения. Край на цитата. В крайна сметка това задължение, показването на нещо ново, утвърждаване в публичното пространство на позициите на несъгласие и дисенсус, доколкото то предполага възможността на всеки отделен гражданин да обяви пред другите граждани онова, което те не знаят. Това задължение окуражава парасеистичната позиция по обявяване, не на универсална или абсолютна истина, точно на неназовимото, ако използваме заглавието на Бекет. Разбира се, подобна позиция защитава тъкмо посегателството към това право и лишаването на човека от речта на новото, и то точно в режима на публичното обявяване, като онова голямо нарушение, доколкото засяга самото понятие за човешко. Ако трябва съкратено да бъде изведена тезата на Лютар, то другата страна на правото да говориш е задължението да кажеш нещо ново, което легитимира формите на несъвпадение с доминиращия авторитетен дискурс на големия друг. Нарушаването на това право произвежда фигури на нечовешкото, това е много важна фигура за Лютар, повечето от вас сигурно знаете, каквито са преднамереното инфантилизиране на дискурса или третирането ми като дете отвъд общностния разговор, както и фигурите на животното. От тази гледна точка, моето естествено право на мълчание като лаборатория на новото трябва да бъде разграничена от онова мълчание по принуда, което изключва от разговора за общото. И примерите за подобно радикално изключване от речта за Лютар са нацистските лагери. Това, което искам да изведа от Лютар, е най-вече свързано с негативното мълчание или през Агамбен може достатъчно ясно да бъдат очертани пътищата на разгръщане на това мълчание на изключените, произвеждащо нечовешката фигура на голия живот, точно като живот отвъд политическото. За мен е по-интересен момент с мълчанието на включването, на онова мълчание, което е част от общия диалог. Мълчанието на включените е по формулата, когато учителят говори, ученикът мълчи. Ключово за този тип мълчание е проговарянето, когато общото право да говориш се актуализира чрез поемането на отговорността да обявиш нещо ново, т.е. да внесеш собствената странност и отстраненост в публичния диалог. Тук ще припомня, че този момент вече беше изведен в лекцията на Димитър Бошков в рамките на семинара, само че през концепцията на Рансиер. Самия Рансиер познава текста, разбира се, на Лютар и го обсъждал в някои от своите статии. За когото проговарянето в публичното пространство има капацитета да преподреди сетивното или да доведе до събитийна логика. Ще ви припомня това изречение от Бошков. Цитат. Заради това и теорията на Рансиер за заемането на място в общото, за проговарянето и присвояването на езика се оказва изключително важна днес,
когато голяма част от социалното страдание остава невидимо. В този смисъл, политическата и социалната поезия в контекста на настоящото представяне ще има етически залог тогава. Когато имаме това парадоксално право на проговаряне или обединяването на две сцени в една, или това, което Франсис Бейкън искал да направи в картините си, да въведе два оригинала в една и съща картина. Политическа поезия е женското писане на Надежда Радулова, гей поезията на Николай Атанасов, поезията на Димитър Кенаров в Апокрифни животни и засегнатия въпрос за правата на животните. Искам да покажа логиката, по която мисля. Такава е поезията на Стефан Иванов от последната му книга «Навътре». Стихотворението, думи написани върху личата от 22-ма бежанци в библиотеката, е създадено единствено с думите, които бежанци и лица, търсещи закрила, са написали в библиотеката Hotspot Books and Arts на улица Иван Денкоглу върху дадените върху входа листчета. Така авторът се явява място за нова връзка между несвързани думи, въвежда фактическото вътре в политическото, което реално е изрязано и оставено като външно, абстрактно, неназовано и неназоваващо. Думи написани върху личата от 22 бежанци. Не 22-ма всъщност бежанци в библиотеката. Стихотворението «Желая да бъда свободен, където и да съм, да не съм прикован с белезниците на простотия на невежество, да няма черен облак в синьото небе, да излиза цвете от цигарения дим, надеждата да не е предател, смъртта да не надживява любовта, нещастие да сполети омразата, баща ми да не е в затвора, да не се римуват бъдеще и загуба, и утре семейството ми да е далеч от лъжа, да е до мен, щастието да получа статут, ще е нищо пред това, което ще зрее, зеницата на сърцето тогава». 3. Креатори-консуматори. Процесът на проговаряне решаваш за теорията на Мирослав Янакиев. Този момент на изграждане на идеолекта е важен, за да установи как сработва човешкия говор. На входа на идеолекта постъпват невъзпроизведими съставки семантика и възпроизведими съставки кинетики. Кинетиките са онази част, която излиза на изхода, т.е. самото говорене, докато семантиките остават да се трансформират във вътрешния механизъм на черната кутия. Отначало детето механично повтаря срички и думи, които му биват подадени от родителите и ги възпроизвежда. При този тип имаме суровина пратка, това е в езика на Мирослав Янакиев, която без деформация минава между входа и изхода. Може да наречем подобен процес на означаване прост мимезис или възпроизводство. Загадката, която се опитва да обясни Янакиев, е обаче как детето започва да генерира синтактични конструкции или морфеми, които не са подадени на входа. Неговата теория предполага, че вътре в черната кутия невъзпроизведимите елементи, семантиките, се комбинират и трансформират по нови начини, така че на изхода могат да се генерализират дефектни пратки. Дефектна пратка е, например, Петър колели вместо Петър кара колело. Но в процеса на креаторство могат да се породят и правилни пратки. Тук има един комичен пример. Например, от познаването на думите топалка и шибам, детето измисля думата шибалка. Този процес на трансформация на семантично-кинетичните копия на подадена суровина от думи или синтагми, които чрез пренасене уста на метонимията, изглобяване уста на метафората, възпроизвеждат нови кинетики, всъщност със състояние от един автопоетичен процес. В този смисъл осветляваща е тезата на Янакиев, че, цитат, идеолектът сам, без да разполага с предварително получени еталони, сам може да конструира кинетики. От българска стилистика е цитата. Освен простият мимесис, който възпроизвежда готови структури, идеолектът има автопоетична функция и сам може да създава нови структури. Тази последната креативна функция е най-видима в проговарянето на децата и в поезията. Янакиев отива и отвъд креаторството през морфеми в края на своята статия в частта наречена «За пределите на морфемизирането». Новаторството идва и на нивото на фонемите или дори единици, които да са диференциални елементи на ниво по-ниско от фонемата. И като доказателство Янакиев използва един по-обичаен, един по-провокативен пример. Естествено, творчеството на ниво фонеми е свързано с ролята на ономатопеите.
те отново могат да бъдат чисти кинетики, т.е. просто подражание на подадени звукове или автопоетични, например за изразяване на плач е част от сингуларния диалект на детето. По-необичайният пример е свързан с детските брилки от рода на Ан Дан Фини Миго Дан Дан, които съдържат същия творчески потенциал да не се репродуцират буквално на лични звукови структури. Така Енакиев, за да изследва креаторските структури или онова, което отива отвъд чистите кинетики, се запраща към самия акт на проговаряне. Може да бъде добавено в тази връзка едно уточнение с множество последици. Човешкото проговаряне и креаторство, свързано с несъгласието да бъдат просто подражавани на личните структури и правила, има една още по-радикална форма на съпротива. Това е възможността на детето да не проговори. Възможността да не проговори човек, но не социален или психологичен, а в кинетичен смисъл, разрязва атреверсо мръчта по цялата материална протяжност. И всъщност тук искам да пусна този цитат. Това началото... началната сцена от огледало на Андрей Тарковски от 1974 година, то около 3-4 минути сякаш. Няма нещо такова. Меня зовут Жарость Юрий Алексеев.
человечеству. Скажи, пожалуйста, откуда ты приехал? Сосредоточь все внимание на моей руке, и ты почувствуешь, что моя рука тянет тебя назад. Достатъчно да се припомни магнетичната начална сцена от Огледало 1974 на Андрей Тарковски. Човешкото проговаряне неизбежно вписва елемента на прос-мимезис на буквално повторение или на огледалната структура, както подсказва и самото заглавие на филма. Проговарянето, както внимателно изследва Янакиев, разчита на използването на чисти кинетики или на материалността на езика, която ще бъде подадена на входа. От друга страна, не бива да изпускаме тъкмо този фин детайл на първичната съпротива, която се вписва заедно с проговарянето. Той идва като преодоляване на отворената възможност на човека да не проговори, да откаже да започне да повтаря чисти кинетики. Вероятно е тази съпротива и несъгласие за просто подражание да е в основата на онези креаторски структури, които разместват чистите кинетики в нови семантики. Статията Креаторите, консуматорите от гледащето на семиотиката, покрай обхватните си социални тревоги във връзка с ролята на мас-медиите, Мирослав Янакиев повдига въпроса за новаторството и креативността в по-общ семиотичен план.
Двете общи групи са креатори и консуматори. Първите прокарват пътят на новите парадигми, а вторите са техни последователи, поклонници. Така Янакиев от една страна повдига въпроса за бъдещето на лингвистиката с оглед на възможните смени на парадигмата, а от друга страна разглежда процесът на творчество на едно микрониво във връзка с начините, по които детето проговаря. Мирослав Янакиев развива тезата за креаторите-консуматорите в един късен свой текст, включен в сборника, посветен на Никола Георгиев, анархистът-законодател от 1997. Янакиев предлага и възможни преводи на двойката креатори-консуматори с опозициите творци-поклонниците им или готвачи и гълтачи. Като цяло патосът му е критика на консуматорската логика в медийните дискурси от семиотична гледна точка. При него креаторите са положителна категория, те са творци на езика, като в тази група са причислени най-вече децата и поетите. Янакиев дефинира двата подхода на креаторите-консуматорите. Едните създават езика, творят неологизми и правят нови неща, другите само повтарят, те използват вече създаденото и съответно го изпразват от смисъл. Основният двигател на консуматорската логика е разпознат в мас-медиите, чието влияние в съвременния контекст е плашещо, вредно и съдбоносно. Янакиев е провокиран от чисто социалната си тревога по въпроса какво се случва със словото в епохата на мас-медийната му шаманизация. Антидотът, който предлага, е въвеждане на задължителна обща семиотика, която да осветява и провокира пътя на новаторството. Постановките на Янакиев могат да се свържат с теория на фасцинацията на съветския учен Юрий Конорозов, разчел глифите или езика на майите или направил действително новаторство. Според Конорозов има два канала на информация и на фасцинация. Колкото повече информация се повтаря, толкова повече тя се изпразва от възможността си да фасцинира, очарова и въздейства. Янакиев от своя страна говори за езикови и неезикови канали, които съпътстват речта. Той въвежда обозначението езиково джудже или езиков микроб. За онзи тип семантики, които са спрели вече да значат от прекомерното си повторение и употреба, поради постоянното си възпроизвеждане от медиите. Това, на което той обръща специално внимание, не толкова задължението да се каже нещо ново, колкото на трудността това ново да бъде чуто. Санкциониращите механизми на езиковите норми обикновено пречупват този потенциал в процеса на нормализация на речта на детето. Янакиев се спира на по-дълготрайните ефекти, които идват от забраната, така не се казва, нали, когато е този първи креаторски момент на грешката при детето. Така не се казва произнесени от майката или бащата, когато детето създава нещо ново. Янакиев разглежда креаторската логика от гледна точка на нейната принципна трудност по вписване в парадигмата на езиковите и социални норми. И накрая 4 кратко обобщение. Така, какви линии могат да се изведат от вече посоченото? Това, което стои на повърхността в съвременния контекст, е именно блясъка на новото или по-точно обновяването с последната версия на същото. Технологичните средства са принципно същите, но са все по-бързи, все по-мощни, все по-бляскави. Новостта като ускорение е научно-технологичната гледна точка. Новото, което може да се патентова, да се отчете, да се калкулира. На този фон формулата «кажи ми нещо ново» е грижа по-скоро на хуманитаристиката. Тук от перспективата на Лютар тази формула може да бъде разчетена като задължение. То е част от правото да говориш или част от дефинирането на човешкото. Акцентът е поставен от момента на проговаряне като излизане от състояние на несловесност или от фигурата на инфантилното, детското, нерефлексивното състояние. Това, което стои зад задължението «кажи ми нещо ново» е онзи голям друг на дискурса, който отправя императиви. Този друг именно поставя мито в скоби, той изисква на него да му се каже. Позитивният аспект е, че този друг разпознава това задължение като изконно човешко и ще ми в скоби, позволи да изръка онова, което не съвпада с неговия дискурс, което е принципно хетерогенно, различно, новото като белег на онтологическо несъгласие. Така задължението по Лютар обосновава самата полифоничност на публичните дискурси. Негативният аспект е, че неразпознаването от страна на другия на моя глас е нарушаване на моето човешко право и свеждането ми до фигури на нечовешкото, инструментализиране, инфантализиране, оскотяване. Третия ракурс дойде от Мирослав Янакиев,
който съвсем друга гледна точка, предимно логистично-семиотична, поставя въпроса за проговарянето и креативността. При него детето не е фигура на нечовешкото или на непубличното говорене, напротив, детето е фигура на твореца, или както би казал Бошков, пар екселанс. Това е, детето е фигура на твореца. Това, което тревожи Янакиев, е, че детето може да бъде креатор, то с лекота прави нови семантики, така че изобретява своите шибалки, тохолели и други граматични фрази. Неговото притеснение е не само, че няма кой да го чуе, но чутото няма да бъде разпознато в своя капацитет на новост, а ще бъде санкционирано като неправилно. Табуто към новото в този регистър е, че то е аграматично и анормално, така че социалните езикови норми могат да го регистрират и коригират само като грешка. Позитивната версия, която предлага Янакиев, е да не се назовава грешка, а новост, и чрез средствата на семиотиката да бъдат отчленени конструктивния залог на този тип словообразуване. Или, отвъд формулата «кажи ми нещо ново», нека да поставим накрая въпроса «кой може да чуе и разпознае нещо ново, тъкмо като това, което е различно от това, което е вече казано». Това е края на моето четене. Може да искате някакви да светне лампи. И направо отварям въпроси, коментари, който. Как си говори, беше ли съберем на тук и Мария ще говори и Бог. Ени. Аз имам много въпроси, но тук се трябва да благодаря на Мария за много хубави истории. Тя така постави един стар проблем, да е в новото. И по-дължи проблем за условията. И ми се струва, че в предложение имаш поне няколко момента на различни, как кажа, фиксации на локализация. Включително при Янаки. Значи Янаки, например, ползва очевидно кибернетичен модел за писание на новото, вечерна кутия, рекорд, изпит и така нататък. В кибернетичната, естествено, локализацията на новото е една вечерна кутия, това, което не наблюдава. Изобщо промяна. Това, което се изплъзва от наблюдение, е съдейно в този гравитичен модел, е така, да се кажа, като някакво изваждане от резултата на причината. И се казва, че има някаква разлика. Нещо се е случило, но това не може да бъде наблюдаване. От друга страна, той някакъв, аз това ще има страната от това предложение, той някакъв се опитва да идентифицира новото в продукта. Ние трябва да признаем за новия продукт. Новото е някакъв сама промяна в старото. Не наблюдаване, не разпознаване, не видно. Точно това е въпросът от теб, защото ми се струва, че това е много важно да се дадем след днес. Че тази разлика, която очертаваш в началото, този постоянен стремеж към новото, все пак визира и формира и локализира новото продукт. Значи има продукти, които са нови. Не са, така да скажеш, процесите на новото, трансформациите на самото новото. Продукта е нов продукт, нова серия, там ето 4, 5, 6, 10 и така нататък. Това е серия от продукта. Някъде да има нещо ново, но не в продукта, т.е. в производството. Това е за пояснение от малко. Да. Да ми даваме, точно това връща внимание, като че има ново. Много очакваме. Ние вече подготвяме. Ние така в някакъв смисъл вече разпознаването на новото, именно по ново. Така малко едно попада на него злост, защото е предварително дата, която е много важно. Защото много събитие на новото, се изпревада за това, ще очаква. Самият проблем, естествено, проблем за разпознаваността. Това е много предвидено. Янаков, тя за това мисля, че Янаков, но имаш достатъчно много работа, защото е твърде много настоявал тази разпознаване.
да казваме това, не, ние трябва да го разпознаем. Ясно, това мисля. Ама да го разпознаем, ние също се свършваме прилагаме вече на това. Много негови, не го писваме вече. Нали, така е добре, формално, организиран и предварително задаваш. Да, до тук съм абсолютно съгласна с всички тези неща, които каза. Да, абсолютно е така. Черната кутия е онази, която е неразгадана. Големият въпрос е дали човешката черна кутия ще се превърне в бяла кутия и процесите вътре ще бъдат наблюдаеми. Там е енигмата, където се извършва разликата между суровината, която се подава и аутпута на продукта, който излиза от другата страна. Така че ние виждаме някакви промени, дали са прост мимезис, дали са някакъв автопоетичен процес, единствено като резултат. Нали, това имаш предвид. Така, съгласна съм. И това е големия проблем изобщо, за който аз опитвам по-скоро да критикувам новото като продукт. Тоест това настояване, което е от всякъде, и не само, че то настоява и е принуда, но тя става много ускорена тази принуда. Тоест става все по-често и по-често. Ние ще трябва да отговаряме на тези постоянно ускоряващи се процеси на пазара, които произвеждат нови неща. Въпросът е, абсолютно съм съгласна с момента за разпознаването. За теб това не е ключово, за мен е ключово. И аз по-скоро това търся като отговор от Янакиев. В новото да могат, новото да бъде разпознато като хибридно, т.е. да се разпознае частите на старото. Сега, дали е възможно това да стане по този начин, по който Янакиев го показва? Например, за Виктор Шкловски това е абсолютно невъзможно. Ако мога, само ще цитирам набързо това, което той казва в теория на прозата, че винаги когато се казва нещо ново, първо, то се отрича като лъжа и второ, се посочва като винаги съществувало, т.е. като че ли то винаги вече е било там, т.е. няма го самото разпознаване. Нали, това е като въпрос, който искам да го поставя. Защо е трудно да бъде разпознато? Било като съставено, като хибридно, било като изобщо някакво ново, ако може да очакваме такова. Да, понеже със Сеню може би ще имам по-дълъг диалог с него, затова реших по-бързо, да. Как тази изключително интересна идея за материалността на езика би могла да се свържи или как се отнася към една теория за речевите актове? Когато нашите думи имат определено въздействие, това може да се с тези кинетики, за които спомена. Защото очевидното е, че са много различни неща. Съвсем различни неща са навито по някакъв начин. Чисто интуитивно ми се свързва. И къде е възможно тази точка на пресичане? Това. Въпреки, че е материален език, всъщност, тази материалност е свързана с социално незначителното в езика. Това, което при Сосюр е фонетичната, звуковата страна на езика, което при Лакан ще бъде реалното на езика. Това, което е изрязано, което всъщност не участва в процеса на различаването, което при Сосюр. Така че материалността тя не е свързана с някакъв праксис, сякаш не е синоним на праксиса, именно като такова незначително в езика. Или както ние го, с помощта на огня съставихме това понятие случайно в езика. Да. Да. Когато преди 15 години бях поканен до издателството Женевски свет да направя една
астрономи. И веднага беше обсъдъцата ми казано на море, това е абсолютно неподаваемо заглавие, това е, нали, това звучи, аз викам, точно за това. Първо, и второ, това беше като реакция моя отдавнашно, отдавна обърнала се, срещу това, което Мария каза, че задължението да кажеш нещо ново. Това задължение аз го приемах като ограничаване, като обстоятелство върху моята лична свобода. И този смисъл, този непрекъснат смисъл, че всяко ново нещо всъщност се оказа, че по някакъв начин ни ограничава свободата. Например, като се качвам в превозно средство, качвам в метрото и си чекирам картата, винаги може да бъде проследено, но без преди съм се кръщила, но без преди съм слязана. Нали? Разбира се, когато разбрах, че в трамвая и в автобуса, още преди това и в Корея, мога да не си чекирам картата, другите контролерите само проверяват, че имам редовна карта, тогава вече много се зарадвам и почнах вместо с метрото да пътувам само с тия превозни средства, с които не ми се чекира картата. Без да имам никакво основание да замислям нещо, да имам някакво нежелание да бъда проследявана заради мои някакви намерения, а просто нежелание. И сега си мисля, че когато вече се налага да замисля в аптеката или лекаря с пръстов отпечатък, с не знам какво се лиш, тя не се попълта. И си казвам, а кажа си, напълни предварително малко аспирин, формичко, за да не ходим в аптеката да си купим по този начин. Изглежда много детско, много елементарно, много или много старомодно, обаче новото, като появяване на свободата, всичко това много, което все повече и повече ни прави зависими последия, т.е. наблюдаеми и така нататък. Това е една точка на новото, аз най-старомодно отворена. Така че това ми беше репликата. Това се отнася и до много други неща. Стана ясно за какво съм, за какво искам да кажа. И се радвам, че точно тук са дошли точно тия поети, които има свободата в себе си. Любимия ми поет Александър Петошев, Саволин, Стефан Иванов и изобщо хората, които силно втояват своята лична свобода и независимост, така да кажем, те съобразяване с това дали е модно, дали звучи старомодно, дали е актуално и така нататък. И изобщо той аспект на новото като на свобода и отричане на другата е много. Всички познавате Екатерина Йосифова и като се говори за ново, за нова поезия, извън всичко казано за новото, нали, в най-клиширания смисъл, съвременната поезия някакси тръгва от Екатерина Йосифова. Така че това, че ме, ако видяхте, ползвах примери, които бяха малко неинтуитивни, когато говорих по... когато въвеждах някакви имена, някакси това беше прицелено, съзнателно и това не е извинение, по-скоро допълнение към Екатерина Йосифова, която много ви благодаря, че дойде, както и това, което каза за всички поети, които са тук. Имаме и тифал това, което каза госпожа Йосифова. За това
аз нямаше да се обърне изобщо. Защото това си е вашата работа. Но вие се занимавате и с нещо, което няма което развихаме по поведение. И по-точно влияние на иновациите в поведение. Така може големия въпрос е. Дали новото, което би трябвало да освобождава, всъщност не урока. Това беше една от възможностите, не е изцяло, нали, територията, нали, да говорим. Да, но много интересно точно за това какво мислите. Да, нали, просто ще не трябва да кажа. Значи, за мен е горе-долу някаква формула би могла да бъде ново в поезията, винаги освобождава ново в технологията, винаги и поробва, и въпросът е да ни поробването да не е повече от освобождаването. Значи, това, което ме очудва в патоса на, примерно на господин Янакиев, на така доста много интелигенция, която говори за тези неща, постоянно. Дори твърди, че това било ляво отношение към тази тематика. Има сякаш ухлах от нещо страшно. Аз не мога да разбера кое е страшно. Госпожа Йосифова разказа как се преодолява това уж страшно. Беше хубава думата старомолба. Ми ако не пробва така нареченото чекиране в метод, ами няма да ползва метод. И няма да ме порови. Да, ще си платя с ходна пеша, например. Ако не искат да ми вземат стихосбирка, наречена нищо ново, ми няма да я дам. Ще я дам друга, където ще ми я вземат и ще ми държа при бюджета. Ведес обяснява на уж императивната бързина и ускорение, ми има небърността на Петровска. Жукът аз бих избрал Соларис, но началото това има... Той точно, нали, говори за Тарковски, да? Той това... Да, бих избрал началото на Соларис, не е това, или особено, не съвсем в началото, ние където имаме потоци забързани коли, снимани в Япония, но камерата се бие това. Както и да е. Та, да се върна на... стига в началото. Да не му се плаши. И този патос не е ляв патос, той е малко неразбран, типичен, плачлив, интелигентски патос. В повечето случаи абсолютно не работи в политически. Така да се каже, разоръжаваш тези, които го пропагандират. Благодаря. Да. Аз също си мислях за детида, като сила на това, което казва. И едно място да казва как, когато задаваме въпрос, този въпрос винаги предпоставя някакъв отговор. Той всъщност се пита, има ли възможност да зададем въпрос, който да отваря абсолютно всички възможни потенциални възможности, които са пред нас и да не го затваряме предварително. Това е много подобно на това, което Ени каза. И аз се чудех, това може би малко невъзможен въпрос, ама дали има възможност новото да не бъде реактивно, да не бъде рефлексивно, да не бъде по-друго нещо. Към мен ли се ще взема много от първи въпрос на тема. Кобни клинкова? Малко да е окей, това се върху дълго, но това е свързано с втората част. На този въпрос от Дерида, преди време много лично и интимно беше взело един интересен български поет Николай Бойков. Той беше взел като екзистенциален модус. Той отиваше на всички семинари и искаше да зададе въпрос, който тази публичност е неподготвен и няма отговор. И това беше за него така фикс идея. Отиваше навсякъде. И се включваше, мисляки, нали, че задава онзи въпрос, който е стратегически и не е предвиден, не е предговорен.
в един момент стана до някъде изтърпима тъкно с този, този си свой ум. Другото нещо е една такава връзка към Мария между началната постановка с Вендерс и нещо, което към края да даде през за Янакия. Затова е хубаво, че направите колапсус и почти лапсус на комедията на Катя. Точно ролята на лапсуса Вендерс казва, че с това забавяне и примера на Диан Фиоранов само го потвърждава, защото едно от тезите бяха, че бъдността може да дойде от освобождаващата бързост. Нали, бабчето на ужаса или кадрите, снимани в магистралата в Токио, могат да създадат това усещане на забавност, като поради свръхоскорението. Но ако тези бързи филми понякога бъдат умишлено забавни, излизат техните пети функции. Излизат и начинът, по който биват направени, излизат грешките в филмите. Излиза някакво пропонно в кадър или нещо, което не е трябвало да бъде там. А накрая това, което ти каза, беше свързано с грешката в езика, като имаща потенциал да каже нещо много. Тук ми се струва доста централно, че това разрушение беше свързано с говоренето. И то точно публичното говорене. И в този смисъл, така както аз го чух, ясно, че диспозитивите на новото като продукт и новото като технология е онзи налагаш се научен дискурс, който всякъде не залива, но като хуманитарист какво може да се направи и естествено ние си служим от думи, така прави нещо. Да, отказът. Нали, това казвате вие, това е решението, просто отказваме и това казва всъщност и Вендерс, отказът от ускорение, аз отказвам от това. И това е това, тук не е нужно, примерно, изкуството да ни учи. В никакъв случай учи. Не става въпрос за това. Не става въпрос за това. В нищо на свят разум морално отказва. Но... Както Кант казва, нали, в своя текст, в просвещението, да мислим да създаде си разум, това просвещение... Въпросът е, че самия здрав разум не е нещо очевидно. Тоест, нали, и Лотар, и Рансиер, всъщност основно... Това е нещо очевидно ситуация. Да, но и това, което казва Рансиер, че всъщност идеята е, че здравия разум, ако е нещо очевидно, то винаги работи с нещо неназовимо, т.е. остава някакви, отвъд консенсуса на здравия разум, някакви външни неща не включени. И също с проговарянето би трябвало до този момент, в който се въвежда разделение в здравия разум. Това може да го прави според мен и поезията, защо не. За това, че много ми хареса твой въпрос, защото в тази принуда, в това трябва, винаги предполага, че новото трябва да идва в структурата на отговор, не като въпрос. То отговаря на някакъв друг, на потребностите на другия и как всъщност то да структурира въпрос, дали може да бъде свръхпотенциален като на Николай Бойков. Всъщност, ако има някакъв смисъл, възможно е за една ситуация да има такъв въпрос, който да я преобръща според мен. Това, което извадите, аз даже не бях го забелязала, че в единия случай аз в примера с киното давам пример за прикриване на грешките и ускорението, а в другия случай всъщност става въпрос за такъв друг, който грешката всъщност да я посочи като нещо ново, а не като някакъв провал. Този смисъл. Да, свърших така, че като вид запознанство. Да продължа това, което ти казах. Mm-hmm.
като среща. Да. Да. Сега ние... Да. Въпросът е, че ние не се едно по логиката на Лютар има два типа неназовимо или мълчаливо или това, което, с което не може да влезе в диалог. Едното е изключеното. А другото е онова, което трябва да отстъпи, за да се включи. Това е логиката на учителя и ученик, които със сигурност имат среща, има някакво признание от този друг към ученика да говори. Въпрос е като как да бъде включено това, което е абсолютно изключено, нали, тази негативната логика на мълчанието. Много ми се иска да взема това, което беше казало за страха. Тоест, аз не съм много сигурен дали разбрах пълнотата на това, което беше казано. Може би се привидя в лекцията на Мария някакъв политически изказ срещу новото. Тук ме се случва, че бяха казани много повече неща и си представям следното. Отказът не е нещо, което може да бъде лесно отнето на хората. Те могат да се отказват в много свой форми. Могат да се отказват като обявява главна стачка, когато са затворени някъде. Могат да се отказват като не публикуват, ако има много строга цензура. И могат да излъчват такива откази. Въпросът е дали ние сме склонни да стимулираме системи, в които единствения възможен начин да те отказ. И не бива да се подценява страха на хората. Нали, в този смисъл той също е политически и социално определящ. И мен се струва, че трябва да се направи тази дистинкция между новото като нещо модно и новото като някакъв експеримент. Например, може много ясно да се види, и мен ми харесаха много тези примери, които даде Мария за по някакъв начин социално или да кажем политически ангажирана поезия, тъй като при тях не винаги е видимо, че се такива. Тоест, това е някакъв начин, по който може да видим как има много силни социални нотки по експерименталните текстове на Маяковски, или много видими социални нотки дори в поезията на Хлебников, или много видими социални нотки в движението Дада, което изглежда напълно безмислено и неразбираемо. И такъв, и мен се струва, че имаше една много важна фраза, аз си записвах това, като каза Мария, че има. Могат да бъдат задвижвани форми за живот, които за нищо не служат. И мен това ми се струва, че по някакъв начин е интересен опит в самото изкуство и това ми се струва, че е някакъв двигател. Разбира се, това, че се задвижват някакви форми на живот, за които нищо не служат, не е единствения начин, по който може да се правят експерименти, но ми се струва много интересен акцент, който беше разгледан преди една година в този общ текст, който тогава писах. Реплика. Да, защото ви казах тук има нещо и по-добре. Да. Значи, проблема ми е, има един въпрос, който за мен е най-интересен. Дали сме склонни да стимулираме социални системи, в които само биво голият индивидуален отказ може да ни запази в морална позиция спрямо разни императиви, включително на така нареченото ново съсловие с неговия пясък. Значи, аз тук имам проблем не с тези социални системи, аз имам проблем с това ние. Кои сме тези ние, които са пред този избор, да стимулират такива или не. Значи, ако става дума за някаква търсеща интелигенция, да речем, че тук е той държат с предимно такива хора. Ами тази търсеща интелигенция има хиляди осветени от практиката на културата гръцко-еврейско-западноевропейската и литературата, историята, начинът да се противопоставя на това. Господи, защо 20 век? Емили Дикинсон, 19 век, I'm not, who are you?
are you not me too? И така нататък. Романтиците. Когато щете, ще се намери някой, който да се да е намери своя модус или цяла група, която да намери модуса за противопоставяне на тези уж императиви, те са квази императиви, те са вероятни императиви за неинтелигенцията. Извинявайте, тук идвате в моята област. Аз съм там, знам. И знам, че тези хора... Е, не сме съвсем освободени от императиви. Тези мнозинства изобщо не се влияят от поведението си от тези и подобни императиви. Те се влияят от съвсем други императиви. Да. Много по-призамени. Да, да. И така нататък. Да. Със сигурност императива да се сменяме телефона от един с друг не е най-тежката задача, но да речем, че симптом на по-големи императиви. В смисъл, от тук могат да се... Да речем, че го разглеждат от някаква пролука, зад която могат да се видят някакви други императиви. Аз ако мога да си позволя да сварят един коментар. За мен последното изказване беше интересно, доколкото някакси сякаш продължава по доста радикален начин това деление на креативното говорене. Какво са хората са? Креатори или консуматори, или творци, капанари, или интелигенции. Което може би, може би не е страшно, но и може би имало някои морални такива притеснения на този тип разделение. Добре, просто което е тук някаква реакция. Да му да смога. Частично благодаряхи искам да кажа на това, което съм дал. Всъщност статията на Янакиев също е доста... Статията на Янакиев, Мирослав, е доста точно насочена и към интелектуалците. Нали? Те се творят там едни творци от слонова кост, никой не ги разбира и така нататък. Но аз това, като се замисли покрай лекцията на Мария, е една рефлексивна ситуация. Затова казвам в разни публични дискусии, всъщност винаги се включва да говори онзи, който вече се е включил в голяма степен. И той продължава да настоява. И това ми помня в един семинар, който правихме още като студенти върху литературата на 90-те. И решихме, че ще направим, поканихме онези хора, които са живяли 90-те, защото ние не сме живяли и нямаме тази пряка опитност на нещата, които са се случили. Не знаем кой с кого се става, кой кого, как е накрутил и така нататък. А това се оказва изведнъж доста не разказ, който стои и извежда своите ефекти, без да бъде по някакъв начин назован. И тогава нашата магистратура, която взеше това нещо, канеше хората всеки път, участниците на 90-те, започваха да говорят и в края на всеки разговор казаха: а младите, защо ми кажат нещо? Нека да дадем сега думата на младите. А то също няма повече време. Та и аз сега искам да кажа, а защо да дадем думата на младите, но май вече няма. Мисля, някой, който до сега не е взимал отношение в дискусията, защото някой ще се включи по няколко пъти. С коментар, реакция, въпрос. Ще се приема някой, Трябва. Бързината и с забавеността и сетих за Подалчев, как по време, когато вече не пише поезия, пише само фрагменти и каза, че нали, това, което иска нали, да нали, мисълта, всъщност тя казва без времето някакъв пост, нали, да падне на земята и да събереш едва ли не. Тогава сетих за едно сетрение, което е зад една задача, имам чувство, че отговор имаме от това и там се казва семена от преди толкова години успели ли сте да тъкват, семена от преди толкова години имат ли едва ли нещо гръзчаст, успели ли сте да съхраните държавността на погъващия взрив
се замислих за това много държено, тя това се казва нещо много, то го прави спонтанно. И като такъв разрив е нещо цялото. Няма разлица. И се чудя това много, което за да го разграничим в тази спонтанност, трябва да се крие нещо, на което може да се разтегли. Което може да съдържа в себе си някаква бавност, която обаче да не се осъществила. Да се чудя, до мен да стане да, интересно. Прекрасно е това. И пример с Далчев и с покълващия взрив. А също не... казвам другото за модерността. Mm-hmm. Четах един текст, който направих от това беше. Само опитка да проверя да се да взема това текст, да не говоря така. Той е всъщност за Писмото майстора за идеята на Гарен Давенко, който говори всъщност за модерността, която в някакъв начин увеличава разстоянията. И всъщност това, което вие казахте за разстоянието, той каза, аз преди, ако искам да си купя хляб, ако искам да говоря за хляб, че я вече е при така. Сега трябва да правя писмо, да знам си кой и така нататък. Тоест, тази модерна, това нов, по някакъв начин е. Има много посредници, така ли? Да. И също от държавата. Ама не знам дали има въпрос, но да бъдем разграничим. И всъщност това е моят въпрос, как да бъде разграничен и всъщност отговора е в самото разграничение, нали, това, в което не е съгласен Еню, че не е достатъчно ние на този етап, аз така разбрах Еню, да, просто да застанем на позицията, че нашата функция трябва просто да разпознава, нали, новото или това, което аз търся да разпозная тая хибридност на новото. Но всъщност, ако мислим вече новото като синоним на събитие, нали, по Бадю, тогава би трябвало отново да не сме, как да кажа, този покълващ взрив да бъде на втора стъпка уловен. Вече като вярност към него, като по-събитийно някакво отношение. Това го казах по-скоро към този покълващ взрив на Далчев. Да. И дори може би ако последни въпроси, коментари, реакции. Диана, да, приеми. Извинението ми е, че е провокация. Отговор на някъде и ближния въпрос, защо не говорят тези, които не говорят. Защото сме на възток от Вена. На възток от Вена. Традицията е, че говорят онези, които имат властта. В университета властта и имат даскари. За съжаление, както и. И когато студента знае много и много говори, тези, които имат властта, го санкционират негативно. Мисля, че за съжаление, този дух, който е общ за село и за всички други хута от нас, работи, за съжаление, тук. Може ли взема отношение към това? Всъщност, как вие сте знаещия? Вие сте... Аз не влизам вашата територия и се чу да може или не може. Но да, понякога и аз губам това усещане, че говоренето днес в университета е наследник. Така някакси трябва да мине през наследството на един тоталитарен дискурс. Въпросът е същия смисъл, как да може той да... тоталитарен имам предвид като организиран от едно място. Тоест, онзи, който е загубил плурализма си, онзи, който няма възможност да... така да... даде възможност за някаква... за някакъв... Това е манастирската традиция, дошла през Германия и Русия, България. Добре, Еню, последно коментар.
само малко в момента да кажа, че някога студентът говори много на времена, много така, че ти не стоянаш да допълни или нещо? Аз не. Аз искам да кажа съвсем друго място. Иначе по въпрос на това, който говори по нашата шири, си съгласен, защото и далеч по-отзава, по-отдава, по-отдава, Не, затова допълних като организирано по едно място, нали, защото мога да кажа академичен дискурс просто. Но не е смисъл да се даде дума сега на това. Говоря, това не променя системата. И те да говорят, те ще... Те ще имаш пред, ще повторят казаното? Да. Дали? Това се получава просто най-просто симетрично бъдно. Но по-скоро ще да кажа нещо друго, тъй като бихме в началото въпроса за тия скорости във връзка с новото. Това може би не е колко интересен аспект на цялата работа. Той интересен аспект на тия скорости днес е въпросът за гъвкавостта, която ще се има. Значи гъвкавостта не е непременно въпрос на новост, а въпросът е именно на крайна устойчивост. Значи на устойчивост, значи ще има спокойно и да да сколебаеш между две познатки. Всички въпроси, че не си имам нито една от тях. Тоест, може би една от позиции, между които трябва да се пише. Но не едно, да не е връзка с нам. Такава е, защото е признат. И просто всички не можеш да бъдеш устойчив в нито една своя роля, позиция, отношение и така нататък. Това е по-скоро един вече друг тип конфликт, който в никакъв случай не е въпрос на, как кажа, на говорене, което може да бъде и въобще, не е късно говорене, живеене, което може да бъде адресиран простичко с кирани принципи, които предлага Мирослав Нахлев, който не ще прича много на камът за тези. Но е така, ако звучава, не значи има някакъв творец, гений, който се създава правилата, има някакви държавни, които следва. Няма такова нещо, какво може да О, не, това при Мирослав Енакев гения направо го забрави. Няма такова нещо. Ама точно, то може той да не ме признава, но точно така иска да е. Значи гения при Кант е горе-долу същото. Значи гения проговаря, той не формулира правила, той проговаря, вижте поведение. И изведнъж значи се оказва, че той задава правилото за изкуството за други хора. Да се припомним българско стихознание, какво казва за поезията. Всеки стих е поезия, какъв гений има тук? Да. Това, което казва, Мисля, нали за това толкова се дразнят на... Списал той, че не си го... Какви... Той свят със собствената си позиция. Така е, те изгледа, но това... Може, аз по-скоро се съгласна, че е противоречива, но че е просто... Добре, можем да благодарим на всички за оживената интересна дискусия. Ще кажем, защото аз... Следващата ще се срещам след 2 седмици отново. И ще говори Вера на тема за... Темата на ВДВ ще бъде новото статут.